Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте в канала Крисков Лайс. Този канал е направен за спининг, мухарски риболов, както и за още много други. А сега ви пожелавам приятно гледане! Но трябва да намерим начин, хвърляме назад. Стой сега така. Напред е там. Защих. И отдолу и отгоре. Олала, какъв е този хеликоптер, ла? Как може да я вземат с хеликоптер? И сега вече настъпи. Какво стана? Нищо, дръбнят. Спаси капото. Да оставам да попадне. Сега. Охо. По-добре, Ого. Да, бе. Минах през трева.
Да се надявам да не се откачи от тревата. С тревата ли го вадиш? Тук набие. Добре, бе. Харесва ми. Стой, не ме буди. Вятър ще паднат като кегли всички. Не са на високо. На дъното са. По-хубавите говоря. И затова няма правиш клип. Не бе, да направя клип. Тръгна да пускам да направя клип. Не да, че няма да правя клип. Това е много голем. Това змейчок, ако знаеш как взе, без удар, без нищо. Как е змийчок? Да. Мечо. Кристиян. Марти! Как ти се струва? Голем. Нали? Марти, закачих май по-приличен. У вашата градинка. Човек! Ай, сега и двамата вземете се откачете. Меги, ай риба са фанали двамата малумници. Това е моята... Това е моята риба, бе, пусни я. Чакай, давай. Дай си фанем рибата. Гледай какви сте смутаняци. Как метал градината? А ти знаеш, че аз викам, леле, закачих още един голям. Мене първи ми беше. Откачи се. Е така. Той е трапезен. Колко си фанал, бе? Я дигни да видим. Нема 3 пегаш от 4. Общо. И ни толкова, ни па двама човека 7-8 кусора сте фанал. Айде 10 да са. Не, параха. Нещо против костурчето ли ми имаш, бе, императорче? Става да го метнем от сега. Ей, с такива приятели врагове не ти трябват, ей. Мани. Ватко. Сега ще е предизвикателството не закача императорчето. Толкова дурък не закачиш.
И все още съм куц в интротата.